Аз съм Ренета Георгиева и съм на 28 години и съм инфлуенсър. Превод – човек, който влияе на хората. Точната професия за участник от Игри на волята. Като цяло ме горе-долу около 1 милион последователи. Какви горе-долу около 1? Над 1 милион последователи в социалните мрежи. Остават ни 100 човека да направим 1 милион в TikTok. Следвайте ни да ударим 1 милион. Видяхме едни бали и Сузи беше така, давай да снимаме на тези бали. И докато Сузи се качваше, се преби. Имахме над 20 милиона гледания на това видео. В предаването влиза и Рени. Не певицата Рени, нали, от едно време. Та на инфлуенсърката и танцорка Рени и симпатизирам. Надявам се да успее да стигне далеч в предаването. Сега и тя ще има възможността като сестра и Сузи да натрупа милиони гледания, пребивайки се. Не, че и го желаем, ама това е Игри на волята. Трябва да представят медицинския екип като отделно племе. Гледаме ги повече от някои участници. Иначе